My name is Kostinika Stylova and I was a senior this year. Now I am looking for a scholarship and the opportunity to study in the United States. I have been playing tennis for 12 years now. I have played in many tournaments, most of them at national level. Furthermore, I have played ETA and ITF tournaments. Some of my greatest achievements happened in the period between 2000 and 2005. In the year 2000, I won first place in the Kenana Cup national tournament. By that time, my ranking was second under 12. 2003, I managed to become second twice, both times at national tournaments in the capital Sofia. My best ranking was 13th under 14. A year later, in 2004, my partner and I won second place in doubles at the Bulgarian National Championship. 2005 brought once more second place for the two of us in the doubles in the Bulgarian National Championship, but this time under 16. Yet by the year of 2005, I was already concentrating at my studies since I was accepted in a renowned English language high school. I continued playing professionally even during my high school years. 2006, 2007 and 2008 I played only at Bulgarian national championships under 18. My greatest goal has always been to continue to play tennis at a professional level. Good education, on the other hand, is also one of the most essential things for me. Having the chance to combine these two is what I have always worked for. I would be very happy if I'd got the chance to do this at your college. Тя екстремална топка с отворена стъпка направи. Това се подай следващото. Да. Дай. Още. Да. Точно така. Да. Айде тя се върши силна, да. Да. Перфект. Добре. И трябва да влезе. Тя, която е по-близичко до теб, за да може да се... Точно така. Окей. Добре. Така. Супер! Дай. И една топка за... Значи как... Да. Дай. Така. Дай една топка за да вършиш да... Така. Да. Така. Която усетиш, че е готина за слаещи, направи го. Точно така. Добре. Така. Която усетиш, че е готина за слаещи, направи го. Точно така. Слез, така. Дай. Да. Точно така. Продължавай. Работи. Работи. Да, хайде, виси. Дръж топката. Дръж. Да. Давай. Слайс. Да, добре. Хоп. Точно така. Ти си я напред, но да спре там да успорим. Е това. Това е воле. Чудесно. Добре. Ние това. И го направи, да, перфект. Да, давай. Дължина на това воле, да. Добре. Много е важно волетата да ги покажем, защото на хардкорта там твоята тактика ще бъде убийствена. Добре. Така, чудно. Но супер. Точно така. Така. Отлично, да. Точно така. Дай назад. Браво. Тук краката. Взривявай ги и се приземявай вътре в корта. Точно така. Супер. Добре. Така както е в играта на практика. Перфектно. Добре. Браво.
Перфектно. Добре, супер. Супер е това. Добре, много добре. Добре. Перфектно. Доволен съм. Добре, окей. Точно така. Това е, добре. Точно така. Перфектно беше това, да. Добре, много може. Ай сега от бекхенд да го направим. Да. Така. Значи това е... Перфектно, да. Къста топка трябва да тупне 4 пъти в тето, за да е къс като капка. Това драйв боле да го види. Да, давай пак назад, бягай. Да. Така, иди назад. Да, айде да видя пак. Така, нямам... Браво, добре, окей, това беше хубаво. Перфектно беше това. Дай. Да, и това трябваше... Браво, точно така, точно така. Назад, подготви се, че се концентрираш, защото това е вече почти матчбол рол. Така. Да, така. Добре. Минаваш удар. Дай. Браво. Да, добре. Къси е диагоналата. Браво, добре. Нека да го видим. Браво. Тия разлика са сега да видим. Да, така. Добре. Минаваш удар. Дай. Браво. Перфектно. Bravo.